Сутрешния информационен блок на Нова Нюс продължава с важната тема за чистотата на въздуха. 130 сензори за измерване на въздуха работят в 3 училища и една детска градина в Русе. Те са предоставени безвъзмезно от фирма, която е инициатор на кампанията «Знаеш ли какво дишаш?». Какво измерват всъщност те и какви са показателите, които показват? Сега на живо ще ни каже Наталия Йорданова. Добро утро, къде те намираме? Добро утро. В математическата гимназия сме в Русе. Ще говорим малко по-тихо, защото часът по-английски на 9-ти клас върви зад гърба ни. И сме тук, за да видим какво всъщност показват сензорите, каква е целта им, какви показатели замерват те. За всичко това ще ни каже представителят на фирмата, която се зае с тази благотворителна инициатива. Господин Христо Атанасов, здравейте. Здравейте. Кажете ни първо, сега покажете само сензора, камерата да може да го покаже къде е. Това е сензора. Какви показатели замерва този сензор? Сензора замерва температура, влажност и ниво на въглероден диоксид в помещението. В момента как можем да проследим в тази класна стая, в която се намираме, какви са показателите? Показателите се виждат в софтуера с Web Interface и учителите и директорите имат достъп до нивата във всяка стая, както и в цялото училище. Преди да ви попитам защо изобщо решихте да го направите, Галя Бобева, директорът на математическата гимназия, покажете, моля ви, в класната стая, в която се намираме, какви са стойностите на тези три показателя? Стойностите, както виждате, малко са се покачили. В жълто е въглеродния диоксид, нивото, което показва температурата в стаята и влажността. Температурата и влажността са в норма, виждаме? Като цяло, да. До 50% влажността е в нормите на влажност. Затова по време на междучасията или в началото на следващия час преподавателя, когато влезе, той задължително трябва да проветрят поне за 5-10 минути, все пак за да не стане студено и на учениците. Госпожо Бобева, преди малко с вас погледнахме цялостната картина на училището, която вие имате като софтуер на компютъра в кабинета си. Какво показваха данните преди началото на първия час, които вие като директор следите? Видяхме, че има разлика в стаите между първия и втория етаж. Точно така. В първия етаж, ето тук може да видите, в момента наистина в всички стаи на първия етаж показателите са напълно в норма, след като това е схемата на етажа по стаи. Всичко свети в зелено. Точно така. И тук са и стаите описани. По същия начин можем да проследим на втория етаж. Сега ще видим разликата. Това е, тъй като колкото по-нависоко стаите, по-трудно се проветряват. Ето тук. Виждаме втория етаж, са много по-малко стаите, в които свети в зелено. Останалите, как трябва да им кажете? Разбрахме от господин Атанасов, че в момента е изключен звука на сензора, за да не безпокои работата на учениците в клас. Обаче как разбират учителите, че ето сега е момента да проветрим на втория? Когато вече наистина наситеността на въглеродния диоксид преминя над 900, в момента, ръчно те да се каже, се информират колегите, които имат в тези кабинети. Така, за вас ползите какви са като училище? Защо решихте да се включите в тази инициатива? Това е много важно, тъй като в някои от помещенията, без реалните стойности да видим, усещахме, че има проблем с наситеността, с влажността. В момента, в тези помещения, които са най-притеснителни, сме закупили влаголовители за влагата, която е в повече, и влагопречистватели. Така, господин Христо Атанасов, връщаме се към вас. Тези три показателя, поставихте тия датчици, 130 са на брой. Защо се спряхте точно на тях и какво трябва да знаем, какво е важно за съдържанието на въздуха в тази стая от към здравословна среда? Вероятно и по време на пандемията си говорихме с вас, че е трябвало да има такива, за да предотвратят на време разпространението на вирус. Топ
А ви споменах, да, че по време на пандемията всъщност в Германия, например, въвежда такава регулация за всички обществени помещения, но всъщност пандемията е повод, вирус има постоянно. Ето в момента нямаме корона, но имаме грипна епидемия с 4 различни вида грип. Така че това е нещо, което се случва постоянно и е процес, който ни трябва да управляваме. Когато наситеността на въглероден диоксид е висока, означава, че въздуха е застоял, ние сме издишали кислорода. Когато въздуха е застоял и при наличие на 20 човека в едно помещение, съвсем логично вирусите се обменят много по-лесно, отколкото когато не е застоял. Има и други фактори. Все пак анализирали сте и влажността на въздуха и температурата, затова децата може би да не стават по-лениви или пък да са по-отпуснати. Нали, това също са важни фактори за един учебен процес. Точно така. Когато липсва кислород, ставаме по-лениви и по-нефокусирани. При висока влажност и висока температура също. Но също така това влияе и пряко върху здравето ни, защото в някои ситуации при твърде ниска влажност могат да се развият алергии и астма. При твърде висока влажност може да се развие мухъл, който също като дишаме е канцерогенен. Има и преки последствия за здравето, освен отпъдналостта, която също не е добра за никой. Това е и основната ви цел – запазване здравето на учениците. Точно така. Да. Нека да завършим с това, че проектът като самото си начало започна в Русе и в тези няколко училища и една детска градина, но кампанията продължава в повече от 10 града страната, нали? Горе-долу така ги броихме. Да. Значи 8 града в страната, където предстои да се реализира. Тепърва, разбира се, ще се правят и анализи на данните, които са поставени в класните стаи, с идеята да се развива процеса, като се следи и качеството на въздуха извън училищната сграда, пък да се знае там колко е мръсно и дали това е момента да се проветри самата класна стая. Благодаря ти, полезна информация и дано така повече училища и повече градове успеят да въведат тази система за измерване на въздуха и да последват този пример.